Един бърз клип, който реших да кача, защото имам две новини. Първата е, че имам сайт, той се казва thekidmagician.ale.bg и имам Facebook страница, и тук има линкове. Просто реших да направя и Skype, The Kid Magician, така е името на скайпа. И още какво? Значи за сайта имам има блогове, т.е. страници в сайта за трикове, инструкции, за техники, преглед на цветета, на аксесуари, и това е. Ще има след няколко месеца и магазин, онлайн магазин за карти, за трикове, за магически карти, за такива химикали. Друго какво? Още много неща, но за тях няма значение. Ще продавам карти на Illusionist, на други там Bicycle ще продавам, видове Bicycle, Riderback, Taliho, Arcane по-точно. И това беше бързото съобщение. Абонирай се за канала ми и благодаря. Чао!